То е смятано за краля на растенията, тайната за красота на тялото и душата и истинско чудо на природата. Неговите многобройни ценни свойства са познати от хилядолетия. Това е алоe вера. Растение, което създава въодушевление от много време. Ние от Елар сме експерти за алоe вера. От повече от 20 години успешно използваме положителните ефекти на това уникално растение за здравето и красотата. С своите над 200 витални вещества, ценният гел от алоe вера има цялата сила на природата. Прилагайки най-високите стандарти за качество и най-новите научни познания, Елар използва гела от листата на алоe вера като основа за нашите продукти за грижа с най-високо съдържание на алоe вера. Може би си мислите, че не би могло да бъде по-добре, но сега става още по-добре. Сега Елар отключва още по-голяма сила на алоето чрез ферментация на гела от алоe вера. Ферментацията разгръща неподозиран потенциал. Бионаличността е оптимизирана, освобождават се още повече подхранващи вещества и така се повишава активната сила. Това е пробивът в грижата за кожата. Но какво е ферментацията? Ферментацията е процес на облагородяване, който се използва при храните от хилядолетия. Бактерии, плесени, дрожди и ензими се добавят към продукти и ги метаболизират при определени условия. Това ферментирало алоe, което действа в по-дълбоките слоеве на кожата, в комбинация с нашето доказано алоe, което действа най-добре в по-горните слоеве на кожата, формират нашето Magic Power Duo. Използваме го в напълно нови продукти и регистрирахме за патент технологията на това Magic Power Duo. Впечатляващите резултати от тестването потвърждават това. 139% повече хидратация с незабавен ефект след 20 минути. 176% повече хидратация с дълготраен ефект след 4 седмици. 90% от тествалите потвърждават по-бърза регенерация и успокояване на раздразнената кожа. 95% от тествалите потвърждават, че усещат кожата си гладка и нежна. 53% подобряване на общия вид на кожата. Всички наши продукти с алоe вера са Made in Germany. Можете да разчитате на това. И това е факт. Най-високото качество е стандарт при нас. И дори е сертифицирано. Тук използваме силата на Magic Power Duo, за да постигнем много специфични резултати. Те са потвърдени от реномирания дерматологичен институт Dermatest. Елар и алоe вера – една изумителна история на успеха от повече от 20 години. Хиляди ентусиазирани сътрудници и клиенти потвърждават това. За вас събрахме най-добрите продукти за грижа алоe вера в комплекта алоe вера All in One. За да можете да продължите да пишете вашата лична история на успеха с Елар и алоe вера. More quality for your life.